Привет на всички! Да видим днес какво е написал Стандарт 16 април. Тошко! Тошко Йорданов, служебният кабинет стана играч в изборите, работи за ПП. Познавам хора, които ще съдят МВР заради тормоза в кампанията, казва лидерът на ПГ на Има такъв народ Тошко. ПП е на тръни, има записи от Петрохан, които рано или късно ще излязат, казва Тошко. На всички вече е ясно, че Петрохан, както се опитаха да го покажат, не е това, което е. Незаконният премиер поставя под угроза всички актове на правителството. Това, че той е Гюров, там статута му не е напълно изяснен, най-вероятно е незаконно избран. Ако не беше ИТН, сметки за ток щяха да са тройни. Айде бе, стига сте се правили на интересни, бе. И всички сте един долу дренки. Ви сте най-големите мъскари, защото излъгахте. Политическата шизофрения в ППДБ вече наистина имат си. Аз ако съм на вашето място, на тебе, Тошко, я се виж, бе. Без врат лилипут не можеш да си закопчееш яката на ризата. Щях да се скрия. Вие няма да влезете в следващия парламент. Не си хабете усилията, ресурсите. Това трябва да ви е ясно. Щях да се скрия и да не се показвам от срам за това, че съм излъгал избирателите си. Това, което направихте вие. Айде, не занимавайте повече аудиторията с вас.